ЦСКА записа втора поредна победа в А група, след като се наложи с 3-1 при гостуването си на Сливен. Атаките на Сливен през първото полувреме обаче бяха в пъти по-опасни от тези на червените. В 13-та минута активният Деян Христов принуди Здравко Чавдаров да боксира, а Петър Стоянов с мощен удар нацели градата на вратата на червените. След само 3 минути домакините поведоха заслужено. Акция на Бакалов и Ямуков прати удобна топка за Деян Христов, който с премерен и добре насочен удар откри резултата 1-0 за Сливен. ЦСКА можеше бързо да изравни, но Александър Тонев, влязъл на скорост в наказателното поле, вместо да скъса мрежата, опита да прехвърли стадиона. В края на полувремето Джузепе Акуаро игра с ръка и попречи на подаване към Ямуков в наказателното поле. Реферът Ангел Ангелов обаче вбеси треньора на Сливен Драголюб Симонович и вместо да отсъди Дуспа, остави играта да продължи. В началото на второто полувреме всичко в мача се обърна в рамките само на 6 минути. Първо Джузепе Акуаро вкара третия си гол в последните 4 мача за ЦСКА. 3 минути по-късно червените отново атакуваха опасно и след кратко разбъркване Александър Тонев успя да стреля мощно с левия крак и да осъществи пълен обрат в мача. Преди на 2 защитата на Сливен беше напълно статична, както и в 60-та минута, когато Павел Виданов центрира отдясно, а Кириан Шеридан отбеляза с глава първия си гол с екипа на ЦСКА. Преди на 3 двобоят на стадион Хаджи Димитър се доиграваше. Миранда пропусна да намали резултата с хубав удар в 74-та минута. После ЦСКА можеше и да вкара четвърти гол, но удар на Маркинос от фаул беше избит с мъка от вратаря Георгиев. Крайен резултат Сливен ЦСКА 1-3.